Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. И освен всичко това, днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay, така че линк към нея може да открите долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. А сега да видим какво ще открием днес. Ей, тате! Ко става, мой тунче? Вече не съм действен! Браво е, браво е, мой тунче! Ела седни тук да поговорим, ела! Не, не мога, газа ме боли. Ха! По-добре да си беше мълчал. Баща му няма да го пусне повече от тях, сигурен съм. Хората срещу паяците. Доста голям паяк. Удри! Пропусна! Втори опит! Пак пропусна. Пълът се не види. Идва! Окей, тази физиономия накрая беше убийствена. Това е толкова сладко! Този си е самичък обаче! На другите им е сладко, ама... Той май ме такси. Какво? What? Когато вланът ти се трансформира на масичка. Браво! Така... Този взема мярка. Къде трябва да отиде обаче? Добре, това е гадно. Въпреки че щеше да му е много по-лесно, ако беше взел просто една рулетка. Какво имаме тук? Чакай, what? Как става тази работа? Както са написали, зелен екран и малко магия. Чак! Какво? Той пич се опита да я затвори долу, но тя дойде от другата страна. What? Как се стресна накрая? Горкият човек тъкмо се беше отървал от жена си. Yes, sir. Какво е това? Yes, маска за лице? Feels nice, smells nice. Doing it yourself, huh? Look, he burns my eyes, but it's like satisfying. Добре. Аз такива маски не съм си правил до сега. Kelsey's turn. Yes, yes, baby. Давай. Yes, got it in your mouth. Даже и в устата и на бута. Той се ригави обаче. Oh, look at us, look at us. Това е сладко, Stay there. Залепнаха. По-скоро искат нарочно да залепнат. Даже застанаха под вентилатор. Дали ще им се получи това, което целят? Така, няма ли да ги заболи? Я да видим. Всъщност нищо не стана. Опа! Той път се получи! Добре, доста ригава и сладка идея според мен. Въпреки че аз ако съм намазан нещо с лицето, не дам на никой да ме пипа или каквото и да било. Няма нищо в хладилника. Чакай, какво прави с кучето? Ай! Горкото кученце. Това беше гадно. Какво имаме тук? What? Искам там! Защо ние нямаме толкова сняг? Това е качено на 30 ноември. Аз снимам този клип на 15 декември. И навън няма дори и толкова сняг. What? Това е много яка идея! Ахаха!
Колко сладко киха! О, много обичам бебета, много са сладки! Искам да чуя пак този звук. А той се усмихва! Иска кокълче! Only time his bitch ass wanna listen. Мале! Why the hell you look so damn happy? Мале усмихнатото куче, което съм виждал. Huh? Yeah. Дай му го, дай му го! Това са... тралещчета! Мале, и това е супер сладко! Днес май ще попадаме само на сладки тиктокчета. Бочко, чакай. Уа, точно едно таралесче! Случайност? Не е мисля. Когато на котката е студено, дори си го казва. What? Тя говори. What? Come on. I need my bag. Приятелката не ти дава да се върваш. Like... All right. Hold on. Му е раницата доста славичко и не я пуска. I need my bag. I gotta go. Много сладичко. Давай, давай, взимай нея. Или направо си оставя вкъщи. Най-добре. Come on. Come on. What I gotta go. Me. I gotta go. You for real? Не, не. You for real? Не, я е пуснала все още. А, този май тръгва да изяда отгоре. От това смях накрая. Какво вика тази? О, още едно таралесче! What? Добре, това е странно. Как така, изведнъж, всички луднаха по тези таралежи? Това е само звук, нали? Прави се, че си ги махаш. Ясно е. Are you kidding me? You actually did it? That looks awful. What? Окей, това не го очаквах. Вей, не, не мога да гледам. В шок съм. Тази има мръсно на якето си. И с тиксото ще го махне? Май се получава. Да. Супер, супер! Връщам се думите назад! Ужас! Nope. Come on, okay, go back in. Тази котка се заклещила и не може да излезе. I know, hold on, puppy. Go back. Или по-скоро е влязла и не back може. Up. Back up. Не знам, бутът я навътре още back какво. Back up, I'll make it a little bit bigger. А, ще разширя дупката, окей. Okay. Да видим. Трябвало да успеят да я измъкнат, надявам се. Котките могат да влизат и излизат през доста тесни разстояния, така че само внимавай да няма резнеш, пора ти се. Alright, добре? Папи, come here. Я пробай сега. Come here, папи. Come on. Излез бе! Come on. Оп, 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 оп. Айде бе! А, излезе. Папи. Внимавай, къде се завираш другия път, ей? Пак се погледна накрая! Това някаква игра ли е? Какво се прави? А тези падат и трябва да ги хващаш! Игра за реакция! Бих я пробвал! Това е яко! И сега да видим крайният резултат! Уата! А, не. Добре, че друго не си сканира. Но, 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 но. Копче по пернички трябва да бъде. Окей. Добра идея. Когато бой да бъде момчето да почисти. Уау. Това е цяло сметище под леглото, бе, брат. Уоу. И се усмихва. Are you kidding me? This is...
right now! Molly! Ah! This cat's gonna make me crash! Are you kidding me? This... За жалост, хора, ще трябва до тук да приключим с този отвратителен TikTok. Обаче надявам се като цяло клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!